Today's Models of Success will be presented in Bulgarian, with subtitles in Arabic, Oleksiz or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, English, French, German, Hungarian, Indonesian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Russian, Thai and Spanish. Здравейте, зрители, и добре дошли в Модели на успеха! Днешното предаване представи прочутия български художник Владимир Димитров. Той почтително е наричан майстора от колеги художници и от всички, които оценяват творчеството му. Владимир Димитров е роден на 1 февруари 1882 година в село Флораш, България. Като художник е имал изключително открояващ се и уникален стил. Мнозина са го смятали за един от най-изтънчените съвременни български художници на 20 век, успял в способността си да илюстрира националния дух на България в творбите си. Supreme Master Television има честа да разговаря с старши преподавател Галина Лардева от Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив, България, за този изтъкнат художник. Владимир Димитров майстор е много изключително харизматична фигура в историята на българското изкуство. И ми се струва, че най-вече този негов светъл образ се е формирал през годините заради високия хуманизъм, който той е изповядвал и като личност, и като художник. Той е една особена сплав, която съчетава в себе си и изключителен морал, достоинство, изключително родолюбие и в същото време е художник с много специфичен, много индивидуален и много силен художнически почерк, който, разбира се, не е необходимо да подчертаваме, но е разчетим във всеки един, във всяка една негова творба и от всеки един зрител. Картините на Владимир Димитров майстора просто са така емблема на едно време, на един вкус и на един така, на една идея въобще за българското. Доктор Лардева описа някои от характерните черти на забележителния стил на Владимир Димитров. В някакъв смисъл той е много чист експресионист, в смисъла на силния изказ. Той използва ни изключително ярки, чисти цветове, наситени с много настроение, наситени с много светлина, с много чувство и емоция. Маските са му много така едри, има много едро разполагане на цветовите зони, което му позволява да конструира в някакви така зони и самите си композиции. Supreme Master Television имаше честа да се срещне и с госпожа Русалия Кирова, правнучка на самия Владимир Димитров. Госпожа Кирова любезно ни показа част от творбите на прачечо си. Понеже има едно от етюдите на това нещо, почти колкото една стена е, майстора с Донка Паприкова, едната сестра на мама, майка Тереза и майка ми. И той с цветята, ето ги ръцете пак, и се нарича Пътникът. Пътникът, който, нали, те с цветя го изпращат тук. Така аз го виждам, нали. Тук има едно от етюдите, много е хубава работата. Това е нещо, което е ценно. И ние имаме повечето само портрети, наши портрети, на баба ми, на дядо ми. Талантът на Владимир Димитров е бил признат от много рано.
и даже една от дипломните работи, която е получила медал, също е така голяма награда е получил тогава, още млад, с на баба ми портрет. Младият Владимир Димитров завършва Националната художествена академия в София, България през бурни времена. Преживяното от него му оказва огромно влияние в неговото миролюбиво отношение към живота. Има изключително голям брой скици, рисунки, акварели, много неща, които е преживял през пътуването си, през които пътувания са се отразили много емоционално, много дълбоко в неговата душевност. През тези рисунки всъщност може много конкретно да се види той как конструира своите композиции в последствие. След този интроспективен период на живота си, Владимир Димитров започва да въплащава повече хуманизъм, а също и хармоничната връзка между човека и природата в творбите си. Това си проличава в удивителните му картини на хора в природните околности на Кюстендил. След като се връща в родния си край и свързва съвсем така целенасочено живота си с Кюстендилския край през 24-та година до 56-та година. Той живее в село Шишманци. Това село реално също е популярно през неговите картини. Това е един изключителен образ на българина в един период от време, ето 20-те, 30-те и 40-те години, който той всъщност създава чрез образите от селото, в което живее. Всичките му муми, жътви, пейзажи, които той пресъздава, са съвсем конкретни персонажи и гледки. В същото време той е много конвертируем автор. Всъщност се оказва, че той е един много модерен като мислене автор. Макар, че неговите персонажи са моми и семейства и образи от селото, начинът по който той ги пресъздава е изключително модерен за времето си. Навярно това отчасти се дължало на честите му пътувания, които му помогнали да разшири мирозрението си отвъд обичайната култура на България. Стигнал е дори до Штатите чрез една връзка с американския колекционер Джон Крейн 5 години от 23-та до 1928 година. Той е ангажиран с договор за този американски колекционер и прави всъщност неща за него, което отново доказва, че Владимир Димитров майстора е световен художник. Владимир Димитров майстор е правил изложби и в Рим, пътува из цяла Европа, участва в редица форуми, и художествени, и конгреси на мира, примерно. Но в крайна сметка той винаги се връща в мястото, откъдето е тръгнал и изследва това място като една огромна вселена, като един глобален свят, който разказва за човека и за живота с тази любов, която просто е присъща на малцина. Действително, в уюта на своя български роден град, той чувствал, че може да разгърне целия си потенциал. Той казва, това е рая на България, Кюстендил с център Шишковци. И това му е било, палитрата му е била сред дърветата, селените наоколо, това са му били моделите. Разбрал е, че просто трябва да бъдеш ти в своята страна, защото той е дълбоко български художник. Целият му колорит. Модели на успеха ще продължи с още за великия български художник Владимир Димитров. Моля, останете с Supreme Master Television.